Здравейте! Правя клип Къде спортувам? Къде е още съм в началото, но искам да напредна. Както виждате, вече лятото идва. Вече се приготвил. В смисъл, ще изляза турнири. Може и да са републикански, все пак още и, нали, говоря, че съм още в началото, тук 400 метра една топколка. По 3 серии ги направих с нощи. 30 топколки, 15 км смятано. В принцип 400 метра даже не е лесно да се бяга. В един опит 10 топколки, 5 км да се бяга. То поне пак 5 топколки да правиш, то е много нещо за здравето. То пък всеки ден да се прави е още по-хубаво нещо. И, нали, говоря, аз още съм в началото, аз нямам учител да ме тренира. Сам си тренирам, вече съм от една година тренирам сам. Бягам в различни места, то тук вече стана точно, не знам, сигурно 7-8 месеца съм бягал тук. Пък другите останали месеца съм бягал в друго място. Честно казано, хората говорят, че е много лесно да се бяга. Вика, какво му има, приготвям се. Какво се приготвиш? На старта е готови, почва. Ами казано, не е толкова лесно, защото има много контузии. Много контузии са срещнати в този спорт. В смисъл, трябва да имаш екип, трябва да се приготвиш, трябва да загряваш, трябва поне минимум 30 минути им близо да загряваш и зависи колко километра ще бягаш или метра. Не се знае, нали, то си е за твоето добро. В смисъл, ако не се приготвиш добре, може да се контузиш. Ето го, едната обиколка тук, да я покажа. В смисъл, 400-500 метра да е най-много. Смятаме. Тъй, тук да правя загравката, в принцип, разтяганията. И тук правя набирания, клякания. Те са, нали, за загряващо. Днеска природата е много хубава, обаче има малко вятър. След няколко часа пак ще дойда да бягам. И ще видим този път. Може да направя 40 топколки, рекорда ми е 50 топколки тук без почивка и се приготвям за турнирите. Благодаря ви, ако ми гледате клипа, оставете един лайк, успех в спорта!